До началото на юни трябва да има нови, опростени процедури за саниране на жилищни сгради, обещават от правителството. Мярката е наложителна, особено за панелните жилища, които имат срок на годност до 60 години. Кичозни фасади, разцепени стени, подпухнали мазилки и нецензурни надписи. Така изглежда един български панелен блок. У нас повечето са в окаяно състояние. В същото време голяма част от собствениците на жилищата нехаят и отказват да ги поддържат. Въпреки това панелките са доста оборотни на пазара на недвижими имоти. Причината е в ниската и атрактивна цена. Направили се добър ремонт на общите части, веднага интересът към купуване или наемане в дадения вход се увеличава. В най-трагично състояние са блоковете в крайните квартали. Част от тях дори са опасни заради множеството цепнатини и пролуки в стените. Блок 702 в столичния квартал Люлин, например, е само на няколко метра от строящото се метро, но поддържа ниски цени на жилищата. Това е 25-годишен панелен блок и, както виждате, е в окаяно състояние. Опитите за поставане на боя обаче не могат да скрият улющените стени и влагата по тях. Домоуправителят разказва, че познава само малка част от собствениците на апартаменти. Тук живеят скорострелни софиянци, никой с другия не се познава и хората не се интересуват от нищо. Заради некачествено строителство и липса на пари, блока е започнал да потъва. Пара йок, няма пара. Неприсъствието на събрание, не внасянето дори на някакви символични суми, автоматично намалява цената на техните имоти. Близо половината от панелните блокове у нас подлежат на саниране и обновяване, твърдят специалистите. В противен случай много семейства ще останат на улицата без дом. В много европейски държави и в Съединените щати панелните жилища отдавна са съборени, защото се оказва, че е нерентабилно да бъдат ремонтирани. Колко могат да издържат панелките в България и защо трябва задължително да се санират? Подробностите от Диан Радева. Добър вечер, Диан. Добър вечер, Лили. Както и самите вие можете да видите, панелките в България определено са на доизживяване. Според някои експерти, техният живот е около 50-60 години, според други могат да изкарат и цял век. Само обаче, ако бъдат поддържани и санирани. Специалистите предупреждават, че ако това не се прави, много българи може скоро да останат на улицата. Според статистиката, 700 хиляди са панелните сгради в България. Голяма част от тях, 80% стават дори опасни за живеене. Програмата за саниране, която е подкрепена от държавата, предвижда следното. Ако вие имате апартамент, който е 75 квадрата, трябва да платите около 5000 лева за санирането му. 5000 лева е и държавната субсидия. Това означава, че санирането на жилище 75 квадрата ще ви струва около 10 000 лева. Въпреки че на пръв поглед това са огромни суми, санирането е крайно необходимо за запазване на старите панелни блокове, категорични са експертите.